съм Александрев, днес ще ви покажа първи епизод как да инсталираме GTA 4. Аз по принцип работя на лаптоп, но съм го свързал към телевизора. С Windows 7 не е оригинален. Първо, трябва да отидете където сте изтеглили играта. Да видите дали е хубаво. После отваряте Diamond Tools и отивате на един от драйверите, както се казват. Натискате зелената стрелка и отивате там, където сте изтеглили играта. Аз съм изтеглил тук. Ето я и нея. Ето. И то ви показва на руски, ама ще се справите. Много е лесно. Само трябва. Така, тук избирате къде да я инсталирате. Аз лично я инсталирам в Гамес по принцип. И така. И натискате да продължи. И се инсталира. После като стигне почти до края, той ще ви спре за малко. GTA 4 е малко голяма, няколко гигабайта, 2-3, един ли беше. И може да изтеглите с QTorrent или в BitComment или в FlashG3. С каквото изберете, само да може да се изтегли. Разбира се, аз винаги ги тегля от zamunda.net или от zamunda.se. Виждате, при мен е бързо. Аз лично съм на 9 години, ама разбирам много повече. Как да го преинсталирам? Мога да ви покажа как се преинсталира Windows 7, обаче не мога да го преинсталирам сега, защото нямам проблем с него. Аз лично съм на лаптоп. Мой е от Коледа. Така виждате, че като наближи малко отивате в Diamond Tools, искате за допълнителен. Отивате на него и натискате. Изберете GTA 4 Live 2, KD2 и нищо повече. И то си ви зарежда. Така. Това не ви трябва. Може да го затворите. Инсталация. След малко ще спре. Трябва да отидете на GTA 4 Live KD2. Ето, появи ви се, натискате обзор. В моя компютър отивате и ето го. И го избирате ОК. И то продължава.
Чакайте, може и на вас да ви се появи. Аз по погрешка съм натиснал другия. Аз без да исках съм го направил. И то се продължава да се инсталира. Виждате, почти е готово. Това е първият епизод само. Следващия ще ви покажа как се преинсталира Windows 7 и натискате завърши. Играта е на руски по принцип. После ще ви се промени, ако сте с Windows 7, ще ви се промени цвета долу и играете на GTA. Аз живея в София и надявам се тук предишните ми игри. Вижте. Ако не знаете как се играе на GTA, можете. Аз съм направил вебсайт с схемата как се играе на GTA. И това беше първият епизод на Алекс и неговия свят от компютри. До скоро, да нас видим пак!